Първо място, т.е. златен медал, Ян Ралчев, 94,5. Яни, я другата? И победителя в тази група. Браво, да. С тези красиви купи, които сме подготвили за днес, от училището Домакин Кристиян Младенов. 6 точки от 6 пати. Браво. Той Калоян, не Кристиян. Калоян Младенов. Аз Кристиян. Какво ще кажеш? Медал? Поздравление, Яви, какво е това? Какво е? Да го чия. Значи, техниката пак изрядно не успяхме да изкараме последната пълнота. Ще дадем на тренировка за четвърто място Кристина Любомирова с 2 точки. Да се